победител в турнира Пробуждаем успех. Thank you.
всяка така трябва да бъде използвана, тъй като хора за първи път трябва да види препоръчат сега. Голяма демонстрация прави Ивайло. Разбирате, той показва препятствията на Коледа. Вече няма нищо страшно. Има камбана 40 секунди.
класирането и ако има друг такъв, ще е един от участниците в баража. Да ви припомня, че задача, която скача в момента, Добрини Манов, е състезател от град Бургас, който сега стопанисва пълната база, която се намира между Доменния родник, посока Резово. Yeah.
10-ти номер. Светлозар Славчев от Белево, Лукоконен Спорт, Екоестре Русе. След него да се готви Венето Тенев и Татьяна. Христо Найденов и Илео завърши паркура без наказателни точки и е вторият участник във ваража. Както чухте, ще имаме вараж. Ако само един създател беше скочил без да се води препятствие, нямаше да не може да наблюдаваме, тъй като победителят ще се бъде ясен. Чули се дали да се обаждат повече? Тези, с които в началото и похвалих и Бутнака, имат още един кон в края. Аз бърху Танасов и Светлин. Светослав Настар, Стоянки Таровски.
Значи ще се обаждам. С гадали, който от мен не излизам. На стар Светослав Стоянов и Роксана Второ, полупоконен Второ, Симеон Велики. След него да се готви Таня Топачарова и Виктор. Стоян Китаровски и Людовик завършиха паркура с 4 наказателни точки за време 80 секунди 29 стопни. Тренира себе си и други състезатели на тази конна база Бургас. Колелото, с която скача, през 2014 бе републикански шампион с една от неговите възпитанички. Шампион за лицата. Thank you.
Спасение на Филео и Грамо.